Ще правих запис. При малко дрънкам. Гледам, камерата е изключена. Хубаво. Сега получавам тия документи. След обеда. Не мога да гледам документации и глупости. Както е, после да разправям аз. На първото видео няма да го разправям вчера. За вири да смири с какво става. Аз съм убедена в дата. Имам дигитална следа. Искам дата чилсилна. Искам си датата. Аз съм убедена. Кога съм отстранена. Вирис. Искам си датата. Няма, брат. Датата е датата. То е датата. Толкова. Не ти дават ни дата, нито час, нито никаква информация. Че тук има един са и беше излязъл, къде отиде и сега се върна пак. Тук той не беше добре човек. Той е притен. Не знам колко му разбирал някакъв, може да е наш окръг националност страни. Не знам как беше точно. Дават ми тия документации днеска. Какво викам на човека? Искам си моя контакт пърсон. Искам си това лоя, адвоката. Хубаво. Искам това Микел Ликъв с тия новия втората смяна. Искам си лоя, искам си конституция, имам права тук. Той ще ми зададе тъпи въпроси, разбираш ли? За кой си тук доктора решава? Аз се бил за ауторите, маторите. Беца всички шибани кучки, ауторите. Къде ми е нападателя? Сега не съм чела всички документи. Само прегледах за 5 минути. Къде съм била намерена на пътя боса. Кучко. Къде съм била намерена на пътя, ле? Аз тия видеа ги снимах. Аз това го имам на пъмфа. Не знам колко се е запазила. Аз там скоро не съм влизала. Но кое запазих последно като влизах? Скоро ле? Влизах един път. Запазих видео от момента, когато стримвам. Цялото видео, мисля, го запазих. Питах това с моя човек, моя контакт пърсон, Микел Ликъв си, да знам, новия. Къде ми е това нападението с инжекция на 28-ми? Той ми показва тук на 27, 29. Тук. Къде е 28-ми нападение? Първото нападение къде е? Аз такова нещо видях. Той такова нещо не видя. Както не знам всъщност нападение от камиона. Всички тия документации аз видях само, че съм намерена на път, както те ми казват. Намерена. Нападението, това е в рамките на няколко минути. Това го имам на видео, на пъмфън. Как, не знам, там не беше пълно видео. Но мисля, че първа клас, втора клас, сега датата на пъмфън. Там не се вижда часът. Точно. Това нещо трябва да го има като дигитална следа. По някакъв начин. Дали е пъмфън, ще питам. Не знам. И какво видяла още майче? Не знам, на датски пишеше, даже не съм го превеждала. Мисля, че пише, че това Мити Павел бил нямал работа. Някакви такива глупости. Има проблеми, социални проблеми. Има някакви си проблеми, човек. Имала си някакви проблеми, тя. Имала съм си някакви проблеми, ще ви както да е. Както е, с български до някъде ми е по-спокойно. Тогава ще говоря нон-стоп английски. И по едно време почнах на датски. Малко. Загубих за някъде шапката. Къде загубих днеска?
реших, подхващам тук пациентите един по един. Те взимат собствени проблеми. Защото един го гледам. Ами гледам ги тук нервни такива крака. Е така. Чакай, така. Ох, чакай. Така. Еми, тръпеят си така. Седят си тръпеят нерви някакви. Ама те са млади хора, 25-30 годишни някакви. Не ги знам какви проблеми. Той ме разправя, дето последно ходих при него пациент. Ама ги хващам ги наред. Той пациент ще ми вика: те докторите знаят, че нещо си изживяла. Шитхо. Не съм говорила така. Не ми вкарайте глупости в моята глава. Не ми вкарате глупавите си тъпи проблеми. Аз съм била стресирана, или не знам си колко глупости. Мисля, че пишеше, че не съм агресивна към останалите и към себе си. Мисля, че това беше нечекнато. Но както и да е, прегледа ги за 5 минути всичките неща. Аз видях, като видях боса и те ми разправят: намерена си боса. Майка ти е гнусна. Нападнаха ме. Бутнаха ме на пътя. Вдигнаха ли ме, блъснаха ме определено, вдигнаха нещо такова, помня. Аз съм в шок, моите крака са в... Както... Това нищо не значи, че ние се измъкваме. Нищо не значи, че ние имаме някакви документации, някакви видеа. Нищо не значи. Ние сме абсолютно сами. Имаме си преводач, който ще присъства. Това нищо не значи. Ние сме абсолютно сами срещу цялата тая мафия. Била съм писала нацисти. Естествено, че сте нацисти. Естествено. Какви да сте? 21 месеца без помощ за работа. Какви да сте? За мен какви да сте? Искам аз знам. Искам дигитални следи да доказвам. Те ще ми казват: не е вярно. Виридис, не е вярно. Аз не мога да си намеря. Значи това е, че тук ми казват: намери си адвокат. Ще ми викат легалната помощница Сузана или каква си Маршо. Каква си, не те видях, не те знам, не ме интересува. Намери си адвокат, ще ми вика в интернет. Йоб, кучко. Аз ли да се намеря адвокат в интернет, повече знам, че адвокат съм си търсила тук. Те като не те искат, като не те искат, като не желаят се захващат с емигранти, като са расисти, не знам защо. Не знам защо. Аз мога само да гадая. На кълбото ми да си гадая там. Не съм искала помощ за този случай ли? Обаждах се на една кантора, писах, не съм писала, запазих съобщение, 10 минути говорих на една кантора. Нямам съобщение. Последно, като си гледах почта преди 2-3 дена ли я гледах, не знам, от това съобщение, от момента, когато бях нападната тук, всеки един час да ме събужда, да ме питат: взимай ли лекарство, трябва да взимаш лекарство. Ами, това е. Няма светлини. Защо няма светлини тук? Защо нямаме? Не знам, някакси тъмно ми се струва. Тази ограда може да прескочи. Значи, почнати, не знам. Ние сме сами. Няма хора. Ама, това. Това е пикняно кафе. Това е ужасно кафе. Това е вода. Как се е? Без пари. Без пари. Няма съм била пари. Имах пари. Имах крони. Къде са? Значи, много интересно, защото тук имах пари.
Имах пари, крони. Гледам сега, дай я видя колко крони имам аз. Нито една крона не видях. Ело, къде са ми кроните, бе? Какво си ми направил? Си ми бъркал в нещата, бе. Това е опасност, че имат ми всичките вещи, имат ми всичко. Могат да изтрият всичко. Това нищо не значи, че ние сме открили нещо, че си имаме нещо. Те могат да погребат тук да не изтрият. Това нищо не значи. Не съм си играла. Цял ден не съм си играла на играта. Вчера не съм малко само. Моята си игра трябва да мина едно ниво. Ми сложно е, 3 минути ми дава. И трябва да съм бърза. И трябва... Как се? Имам си игра. Не мога да си играя с игрите. Трябва да чета тъпте документации. Няма да чета нищо. И адвокат искаме това. Няма аз какво направя. Видеото мога да покажа. Телефонния разговор мога да покажа. Намерили му били боса. Това ми разправи. Само го видях това изречение. Не знам дали във всичката тази документация съществува нападението от камиона. Тук няма никой. Но той батерия няма. 18% как да нямам батерия? Ело. 18% имам завършена цигара. Той цигарите намалят. Бетина ли? Аз даже не знам името. Само си мисля, че е в тази стая. Има едно табло там с мен. Тя почти не говори, само преди 2 дена ми спомена дъщеря е моя. И мисли само за нея, как да излезе и сама, че да е нормална, да не крещи. Трудно е някак си, ама. И трябва да изкара, не знам, месец ли трябва да изкара тук. Аз какво? На мен живота ми приключва. 45 години, стигам толкова, живяла. Стига толкова. Викам сега на хората. Те като някакви опияни, какви са тя. Всичките седят, мълчат, гледат като пукали. Викам, Ерин Брокович. Знаете ли Ерин Брокович? Не Броколи беше, Брокович е да. Никой не се обажда, никой. Знаете ли, че това беше обикновена жена? По истински случай. Жената намира някакви хора там, болни от рак. Истински случай. Жената не е специалист. Намира, случайно почва работа при някакъв адвокат. Получава някакво съобщение и случайно почва открива случай след случай открива реално мафия. Убиват хора. Какво правят? Замърсяват съзнателно. Почва всичко. Замърсяват за водата на хората. Хората се разболяват. Хората умират. Един след друг умират. Никой не му пука. Точно като сега. Няма промяна. Към каква беше тая? Хубава жена игра. Викам, знаете ли, хубаво, коя беше тая? Джулия Робъртс. Това всичко това си го говоря, нали? Тук сме психозни някакви. Че той, виждам го, че той е някакъв не чува. Ти знаеш ли тая Ерин Брокович? Да. Верно ли? Един човек да знае тук. Кой игра там? Джулия Робъртс. Не знам. Уевър. По истински случай ли беше? Едва се чува. Кажи по-силно по истински случай. Да или не? Да, едва се чува.
И викам на хора, ехо, към гол. О май гот. О май гот. О май гот. Но такива някакви просточи си намираме. А иначе има мълчание в момента. Алкохолика го няма. Той се тръгна. Съксес. Значи той имаше право да се тръгне още преди 2-3 дена. Ми разправя. Вчера сутринта идват, се връщат от разходка. Колко хубава разходка, чип мак. И вчера вечерта аз съм разправя как харесвам миджи, скариджи, калмари, лобстери, раци, всякакви морски. Той ми, че носи с една по-ночния, ние сме вече скарани вчера. Носи една по-ночния. Тоня ден ли беше? По-ночния с каризи. Си ги яде. Пил си купил там, излиза си навънка, купил си скаритки, си яда там. Той биполярни, той пърди. Сра положение. Ние гледаме филми. Гледаме един филм. Беше Демокрация. Избрахме всички, гласувахме от 5 филма. Агент 007, на коя точно част трябва да изберем демократично. Седнахме. Ще пукам. Аз тук си говорите. Те са тук говоря по 1 час, половин час седя и говоря. Колко ми е батерията? 16. Добре. Това е, че тук отвънка на времето за аплодване на YouTube 10-20 пъти по-бързо. Слагам си телефона зарядно, до прозорец пак не става. Не се зарежда, в същото време не се опложда. И нямам телефон в това време. Сега нашата приятелка идва и ще спрем. Чуваме ли се, не се чува? Някой... Ето, шизото, не го викам направо. Fuck you, fuck off of me, fuck off of me, fuck off. So this is it, I'm stopping.